Здрасти. Сега ще пусна пак линка. Нека да изчакам 2-3 минутки. Да. Така, нека да започнем темата. Най-добри сценарии за копаене. Прочетете пейзажа и процъфтявайте. Нека поговорим за тълкуването на контеста и подготовката за копаене, инвестиране и търговия. Нека започнем с обичайните начини, традиционните икономически сектори и как обикновено го правят. Някои използвани методи за оценка на пазара. Сега чуваме ли се, извинявам се? Да, сега се чува. Добре, нека сега ще бъдем кратки аз да ви прочета, че е важна темата. Така, най-добри сценарии за копаене. Прочетете пейзажа и процъфтявайте. Нека проговорим за тълкуването на контекста и подготовката за копаене, инвестиране и търговия. Нека започнем с обичайните начини, традиционните икономически сектори и как обикновено го правят. Някои използвани методи за оценка на пазарите. Съвременните методи за оценка на пазарите и вземане на решения за инвестиции непрекъснато се развиват, водени от напредъка на технологиите и нарастващата сложност на бизнес пейзажа. Ето разбивка на някои ключови подходи. Пазарно проучване, традиционни методи. Проучванията, фокус групите и интервютата остават ценни инструменти за събиране на качествени и количествени данни за потребителските предпочитания, нужди и поведение. Най-новите подходи. Слушане в социалните медии. Анализирането на разговорите и тенденции в социалните медии дава представа за настроенията на потребителите, възприемането на марката и нововъзникващите пазарни тенденции. Big Data, голяма дата анализ. Използване на големи набори от данни от различни източници, включително онлайн транзакции, трафик на уебсайтове и социални медии за идентифициране на страни и прогнозиране на поведението на пазара. Изкуствен интелект AI. Инструментите базирани на AI могат да се автоматизират анализа на данни и да идентифицират пазарните възможности и дори да предскажат поведението на потребителите с голяма точност. Вземане на инвестиционни решения. Традиционни техники. Нетна настояща стойност. NPV. Изчислява настояща стойност на бъдещите парични потоци, като се има предвид общата стойност на парите. Вътрешна норма на възвръщаемост. IRR определя дисконтовният процент, при който NPV на инвестиция е равна на 0. Период на изплащане. Измерва времето необходимо за една инвестиция, за да генерира достатъчно паричен поток, за да възстанови първоначалните си разходи. Съвременни техники. Планиране на сценарии. Разработване на множество възможни бъдещи сценарии за оценка на потенциално въздействие на различни събития върху инвестиционните резултати. Анализ на реалните опции. Оценява гъвкавостта и стратегическата стойност на инвестицията, като се взема предвид способността да я коригирате или изоставите в основа на бъдещите обстоятелства. Симулация Монте Карло. Използва произволна извадка за моделиране и вероятностното разпределение на потенциални инвестиционни резултати, осигурявайки по-изчерпателна оценка на риска. Основни съоръжения.
Качество на данните. Точността и надежността на данните са от решаващо значение за ефективната пазарна оценка и инвестиционните решения. Етични съображения. Етичното и отговорното използване на данни е от съществено значение, особено когато се работи с чувствителна потребителска информация. Адаптивност. Бизнес средата непрекъснато се променя, така че е важно да бъдете адаптивни и съответно да коригирате инвестиционните стратегии чрез комбиниране на традиционни и модерни методи. Предприятията могат да придобият по-цялостно разбиране на пазарната динамика и да вземат информирани инвестиционни решения, които стимулират растежа и успеха. Инвестиции и техните движения в криптопазарите. Проектите за криптовалута имат разпределени графици за разпределени токени. Това означава, че тези токени, дадени от инвеститори или основатели, няма да бъдат достъпни веднага, а през даден период или по-късна дата. Ако видите такъв график, можете да искате да обмислите продажбата на своите жетони по-рано, отколкото по-късно. Второто нещо, за което трябва да внимавате, когато става въпрос за токеномика, е инфлацията и общото предлагане. Инфлацията не е непременно проблем, стига да е ниска и стига да не планирате да чакате да продадете, когато се върнете. За момента също е важно, че инфлацията се използва от много проекти за стимулиране на участието в мрежата. Това означава, че можете да избегнете тази инфлация, като заложите или делегирате своите жетони. Ако планирате да задържите вашите жетони за някое време, въпреки това видът агресивна инфлация на токени, който се използва за плащане на доставчици на ликвидност, много DIP-5 протоколи, вероятно ще причини няколко проблема. На първо място, с тези жетони е най-добре да следвате мъдрите думи на създателя на финансите. Не го купувайте, спечелете го. DeFi токенът може да е най-добрият пример за това колко важни са показателите за предлагане на токен по отношение на цената му. DeFi е една от малкото криптовалути, които имат по-висока цена от основните криптовалути. Простото обяснение за това е, че търсенето на токена е експоненциално по-голямо от максималното му предлагане. От 30 000. Кой не би искал да притежава токен, който му дава думата как се изпълнява един от най-добрите DIP-5 протоколи? Това малко предлагане е и причината пазарната капитализация на DeFi да е само $600 милиона. Крипто и майнинг пейзажи и техните колебания. Поведението на пазарите на криптовалута и дигитално копаене е сложна и завладяваща тема. Динамиката и взаимодействието между цената на биткоин и разходите за копаене са тясно свързани. Някои изследователи са идентифицирали два типа поведение. Най-известните криптовалути, системи и случайни търговци. Като цяло поведението на пазарите на криптовалута и дигитално копаене се влияе от различни фактори, включително технология, регулация и инвеститорски настроения. Както знаем за копаене, това е процесът на създаване на нови цифрови монети и пускането им в обращение. Това се случва много бавно. Потреблението на електроенергия от копаене на криптовалута се увеличава всеки ден. Съвкупната мощност за копаене на блокчейн влияе върху пазарното качество на платформите за търговия с криптовалута. Тези характеристики от двата пазара накараха някои да се определят DeFi като основните криптовалути на най-важната група от Vive, от живота, която би повлияла на всички останали, което е доста спорно. Някои благоприятни симптоми. Положителният пазар за цифрово копаене и криптотърговия се характеризира с няколко ключови показатели. Увеличеният обем
на търговия е силен знак за здрав пазар, тъй като повече хора купуват и продават криптовалути. Покачващи се цени са друг индикатор, тъй като инвеститорите са готови да плащат повече за цифрови активи. Нарастващото приемане на криптовалути от фирми и физически лица също е положителен знак, тъй като показва, че пазарът става все по-масов. Положителните новини и медийното отразяване също могат да допринесат за положителни настроения на пазара. Увеличените инвестиции и инвестиционните инвеститори, като хедж фондове и рискови капиталисти, са друг знак за здрав пазар. Подобрена инфраструктура за криптотърговия, като борси и портфейли, също може да направи пазара по-привлекателен за инвеститорите. Правителствените регулации, които са благоприятни за криптоиндустрията, също могат да създават по-положителна среда за дигитално купуване и криптотърговия. Въпреки това е важно да се отбележи, че пазарът на криптовалута е силно нестабилен и може да бъде обект на внезапни колебания в цените. Ето защо е важно да направите собствено проучване и да инвестирате само това, което можете да си позволите да загубите. Метрики и индикатори. Въпреки че техническите индикатори могат да бъдат много полезни, тяхната полезност намалява при липсата на други критични фактори, като тези, които очертахме в предишните глави до сега. Нещо повече, техническият анализ може да се предложи различни тенденции, в зависимост от използваните от вас рамки и начина, по който решавате да начертаете линиите на тренда. Това каза, че има два технически индикатора, на които трябва да платите, когато трябва да решите кога да изтеглите. Първият е поведението на основните криптовалути, включително биткоин и етериум. Например, доминирането на криптовалута е каква част от общата пазарна капитализация се отчита от биткоин. В момента той е около 63,4% и изглежда, че намалява стабилно от миналата година, когато беше 68%. Миналата седмица видяхме, че биткоин монетите увеличават стойността си с 3,1% за по-малко от 24 часа, което е ясно доказателство за твърдото им позициониране. Също, защото засяга стойностите им на други криптовалути. Тъй като повече инвеститори и капитали се присъединяват към пазарите на цифрови валути, дръжте под око предварителното купаене, инфлация и доставка. Едно първо важно действие е да проверите дали вашата криптомонета е имала честно стартиране или поне справедливо предварително купаене с график за съхранение, който не ви кара да бягате към хълмовете. Уверете се, че инфлацията не е твърде висока и вижте дали има начини да я ограничите, освен ако не решите да я продадете. И не забравяйте да вземете под внимание циркулиращия запас в сравнение с максималния запас, ако приемем, че има максимален запас. В противен случай може да откриете, че вашите токени внезапно губят стойност, тъй като допълнителните монети започват да наводняват пазара, за да заглушат търсенето. Има едно последно нещо, което трябва да вземете под внимание, за да завършите планирането на своята крайна стратегия за излизане от криптомонети, и това е каквото казват техническите специалисти. Стратегията за излизане разчита на технически индикатори. Други криптовалути и токени набират сила ежедневно, включително WorldCoin, най-вече в наши дни с партньорството ни с WorldMiner, което промени цялата реалност на дигиталното купуване и залагане. След като научите повече за това как да анализирате пазарите, научете повече за системата Easy Earn от WorldMiner, бърза и проста форма за инвестиране, купуване и получаване на печалби за много кратък период от време. WorldMiner секция. Говорейки за тенденциите за криптовалутите, иновативната платформа за майнинг на WorldMiner съчетава и двете. Нашата система за залагане позволява
различни опции за залагане в зависимост от вашия бюджет. Какво е залагане? Залагането е процес на заключване на активи на криптовалута за предварително определена сума, за да се поддържат операциите на блокчейн. Залагането на вашата криптовалута ви носи допълнителна печалба – криптовалута. Много блокчейни използват доказателство за залог, където потребителите залагат предварително определени количества криптовалута, за да поддържат блокчейна, като потвърждават нови транзакции и генерират нови блокове. В Fort Miner можете да насладите на 4 различни метода за добив на залагане. Копаене с две монети. Първият и най-важен нашата платформа е Dual Mining, Coin Mining, водещия продукт на World Miner. При този метод потребителите се изисква да инвестират минимум 100 USDT в стойност и в съответствие 70% USDT и 30% сам монети. Съответно, този принцип ще генерира на всеки 24 часа ВЛД и В монети. Съотношение 70% и 30% сам. Продукция автоматично ще бъде прехвърлена в портфейла на потребителя, след като бъде генерирана. Два 4 различни начина. Прецизно копаене. Продължителност 7 дни и печалба от 0,7% на ден. Копаене на анализ на облачни данни. Продължителност 30 дни, печалба от 1% на ден. Тримесечно инвестиционно копаене. Продължителност 50 дни, печалба 1,2%. Тримесечно инвестиционно копаене. Продължителност 90 дни и печалба от 1,2% на ден. Интелигентно копаене. Продължителност 180 дни, печалба от 1,5% на ден. Важно е да напомним на нашите потребители, че след като вашият период за залагане приключи, може да изберете да получите обратно цялата си главница или да започнете ново залагане със същия принцип. Тази методологика се прилага за всяко залагане в нашата платформа. Втори метод. Копаене на банкомати. Това е вторият метод за добив за залагане в нашата платформа. Тук можете да използвате VMA монети, генерирани от Dual Coin Mining, и да го заложите за генериране на ATM монети с печалба от 1% на ден за този период на блокиране от 10 дни. ATM е една от монетите на World Miner и може да се търгува на вторични пазари. Можете да го намерите в списъка на CoinStore и Coin8. Третия метод. Добив на ликвидност. Това е третия метод на нашата платформа. Много интересен метод за инвеститорите, защото тук можете да залагате VLD или ATM. Ако предпочитате да получавате 1,5% печалба на ден от една и съща монета за период на блокиране от 10 дни. Но интересната част е, че ако решите отново след 10 дни, платформата ще ви предостави допълнително 0,5% за следващия период. Този процес, повторно автоматично залагане, може да се извърши докато не достигне максимум 5% награда на ден. Освен това, имайте предвид, че натрупаният процент на продукцията при този метод е обвързан с всеки независим процес на залагане, който сте стартирали. Четвърти метод. Лесно печелене. Нашият последен метод за залагане. Потребителите могат да залагат VLD или VMA монети, или и двете за 24 часов период за блокиране. Печалба от 0,7% на ден. Както можете да видите, това са предварително интересни инвестиционни печалби. Както и традиционни, така и виртуални пазари.
Така че инсталирайте приложението Lord Moynihan точно сега и започнете своето успешно печелившо пътуване. Това приключва темата ни за днес. Благодарим на всички, че се присъединихте и се надяваме да се видим в следващата ни сесия. Благодаря ви и се извинявам. Имате ли въпроси? Желая ви приятна вечер на всички и до утре. Хайде, тръгвай.